Казвам се Григор Поликрушев от 11 клас и изучавам професията отопление, климатизация, вентилация и газова техника. Аз записах тази професия, защото още след 7 клас бях сигурен, че искам да науча за климатизацията и я написах на първо желание и бях много щастлив, когато ме приех. Казвам се Стоян Аргиров от 11 клас и изучавам професията отопление, климатизация, вентилация и газова техника. Кандидатствах след 7 клас за това училище по препоръка на баща ми, като той ми каза да избера тази професия. Паралелката е дуална, като още от 11 клас, понеделник и вторник, ние сме в реална работна среда. Във фирмата ние се научаваме как да извършваме монтаж и демонтаж на климатици, също така правим подово отопление и вентилация. Работя в фирма, която се занимава с автомобилни климатици, което много ми харесва и смятам това да бъде моята бъдеща професия. След 12 клас аз съм сигурен, че ще излезам с професия и ще имам бъдеще за напред.